Здравейте хора, вие отново сте с Deadboss, отново ще играем с Никосуме, отново на Skywars, отново в Майнкрафт. И отново това ми пречи. Да, го е. Аре. Вече ми се красиво. Паднах. На 3, 1, 2, скочи. И аз скоча. Не сменяй се. Не защото на мен ми даде хубави айтеми. Теб не знам, ама на мен е много добре. Аз съм убих, бе. Защото малко, че айтемите немат пречка. Така. После снимам това на... Не кой е? Какво представлява? Беше като бедо. Какво пази? Кажи, сам че го пояки. Пояки вече, бе. И колко се събират. Винаги на твоя остров има и 3. Голям остров. Зависи от какво ще играме. Примерно, ние ще играме две. Аз тук съм по средата. Имам ендър перличка. Още една голдена пелка. Имам си лъкче с стреличка. Алелуя. Още стрели, давайте. А така. Тук има друг. Той ме уби! Хакер! Един път ме удари с... два пъти, добре, абе. Ме удари с някаква брадничка. Защо трябваше да му казваш? Ето бе тук. Скочим. Заедно сме. Ето те, аз си избрах. Ето те, ти си на другия остров. Така. Аз ще построя път до тебе. Аз съм по средата. Ето ме. Аз имам ендър перличка. Какво правиш, бе? Чещчета, грави. Опаленка, вече Чичо, Паричо си има и такова. Лава. Ти гледай само да не нападна тук, ти робиме. Има някакъв на средата. Само ние тримата сме и щом не го убиме, трябва да се биеме. Его е там. Къде, че ми бъде? Уби. Бутна го, обаче той пак се върти.
Е, Били го? да. И ние ще правим. Чакай малко. Почваме. Не, чакай малко. Няма ли да се правиш нещо? Не, няма какво повече. Той е бъхан сайта ми направо. Бе. Чакай да си не събера мечовете, поне си освобода на 100. Тя ги не няма. Идвам само да ти използвам крафтинг. Така. И за малко дърво. Кога успя да си направиш този сет? Аз имах много да. Какво си мислиш? Добре, почваме след 5. Не бе, чакай малко бе. Добре, докато се наконтиш, впускам клипа на пауза. И отново сме тук. Паднах, защото минах през острова ми бъдна. 3, 2, 1, скачай. О, само 4 сме, брикай. Имам голям шанс, като миналия път. Сега тук двамата са кризите и да ги килнеме. Да открием честовете. Има. Откри го аз. Един. Дед бос. Да. Ама на тебе не те виждам нещо. Ето. Мани се. То! Връщам се с едно стовчето. Имаш ли диаманти в него? Често. Не. Идвам при тебе, че ме само стовчето ми. Аз имам Ендер перо. А, ти си косметлика. Да, няма да използвам. Я стои ти бъча. Аз нямам други, ще се напих да отида тук. Сега ще направя и ще видя. Аз имам. Тук на мен ми трябва да чупя. Като чупя не ми ги да. Още един тръгва към средата, бързо ще го изненадаме. Обаче не го убие ли ми го пак като миналия път. Диаманти! Лъки стрела! О, чакай! Ти го големи се рада, че той ще дойде. Той само да почне да си строи насам. Аз ще и от тук ще го... Ти го си оправя. Чакай!